Здравейте хора, аз съм Блаблато БГ. Сигурно се чудите защо на другите клипове не съм говорил. Така, първо, защото снимах тези всички клипове посред нощ. И то точно в 5 часа. Не знам как съм издържал до толкова. И съжалявам, че не съм говорил. Но просто всички спяха и аз не можах да спа. И после заспах. Така, днес правя този клип, за да ви кажа, вие да изберете на каква игра да снимам. Защото... Чакайте. Така, защото аз не знам много игри и затова казвам вие да ми кажете някоя и да снимам на нея. И надявам се този клип да ви е харесал. Харесайте и коментирайте. Ако искате се абонирайте. За Блаблато БГ. Това беше от мен. Чао!